дивата муха. Ето че съм пак аз, Оги Начев, а вие отново сте с дивата муха, която продължава да лети ниско над Сепаре, Албания. Причината е, че спознахме си ни хора, които практикуват средновековна фехтовка. А това толкова много ни хареса, че решихме да останем още малко. Тъкмо за един втори епизод, в който разкрием философията на този невероятен начин за атака и самоотбрана. Да започваме! И така, ако сте гледали предишния епизод, вече знаете, че един ден просто тръгнахме към Сепаре, Албания. Не да си вземем душ или да си играем с гумени патенца, а защото в точно този момент там бяха едни наши приятели, които се занимават с средновековна фехтовка. Какво е средновековна фехтовка, ще си припомни след малко, защото първото, което ни привлече вниманието в града, бе един гейзер. Гейзер звучи експлозивно и налудничало. Показва се, че този гейзер е съвсем истински и той дори най-горещия на континентална Европа. Цели 103 градуса. След задължителното селфи с гейзера, тръгнахме към лагера, където щяхме да видим какво значи да се биеш с истински меч. Там се запознахме с Мирослав и неговите ученици. В предишния епизод разказахме, че средновековната фехтовка е нещо много сериозно. Толкова сериозно, че направо не искам и да знам за него. Но все пак бях принуден да науча и дори ми стана интересно. Защото на времето, положението на човек в социалната стълбица, то дори оцеляването му до голяма степен е зависело от умението да вратиш меч. А това никак не е проста работа. И така Мирослав ни разказа, че средновековната фехтовка направо си е традиционна мъдрост за оцеляване. Нещо като бойно изкуство, само че по-сериозно, без никакъв състезателен елемент. Просто въпрос на оцеляване. Миро се занимава от 15 години с фехтовка и в момента е достигнал такова ниво, че тренира сам срещу трима противника. Разказа ни също за мечовете и как те са еволюирали във времето. Идеята, доколкото схванах, е мечът да бъде колкото се може по-здрав и същевременно лек и гъвкав. И разбира се, формата му се е развивала в съответствие с броните и протекцията от онова време. През вековете мечът от уред за сечене се е превърнал повече в уред за мушкане. В градски условия, в мирно време било някакси неудобно да се носи щит, а благородните започнали да носят по-леки оръжия. Само че с по-сложна дръжка, с която я предпазва ръката. И естествено, фехтовалното изкуство от умение щит и меч се развило на база на едно оръжие, което служи и за защита и за нападение. Само по себе си фехтовалното изкуство е много добре описано в старите книги, запазени в западноевропейските страни. Като може би и най-развито е било то в Германия и Италия. Съществува една история за японски майстор по джу-джитсу, който дошъл в Европа в началото на 20 век и бил удивен, че европейците също са имали бойни техники, които дори били по-брутални от японските. Имали си система от ключове, премятания и захвати, която задължително се изучава от благородниците. И това не е очудващо. Все пак европейците са били, така да се каже, биткаджиите в световен мащаб и освен с оръжие, умението да се биеш с голи ръце било неизменна част от подготовката им. Едно от най-важните неща в средновековна Европа е, че там постоянно са се водили някакви военни действия, така че хората са практикували непрекъснато и ставали все по-добри. Тогава майсторството се доказало на бойното поле, а не в залата. Състезанието се състояло от това да успееш да запазиш живота си. Затова за Миро е изключително важно да се придържа към принципите, заложени от старите майстори и да не се изкушава да си измисли нови техники и похвати. Това са светите евангелия за нас, всъщност. А от тук черпиме цялата тая щуротия, която правиме. Искам да ти покажа няколко документа, които са за нас наистина част от комплекса от евангелия, които имаме, защото те са повече. Това са три документа, този от 1467 година. Автор е Ханс Талхофер, немски майстор-учител. Виж какво пише тук. Тази книга беше написана от Ханс Талхофер, който позира за този портрет. Да, да. Тази книга аз набързичко ще ти покажа. Започва с дълъг меч, това е техника за дълъг меч. Не, тук експлицитно не е портретуван самия майстор, а просто това са показващи. Да, да. И всъщност започваме с дълъг меч, изключително
не можем да минем през всичко. Изключително богат материал. Адски много движение. Ужасно много. Това са технически приеми в близка дистанция. Така наречения Handarbeiten или Krieg. Handarbeiten е късен термин от 16 век на друг германски майстор. Да. Krieg е ранният термин, който означава буквално война, след кръстосването, това, което се случва. Както виждаш, това е един комплекс от ключове, хвърляния, захвати, т.е. изкуството или Kunst des Fechtens. Старите учители са го наричали Kunst des Fechtens, което означава изкуство на сражаването. Да, да. Съвсем ясно и точно за какво става дума. Изкуството на сражаването. Всичко ти казвам. Виждаш дори и това интересно нещо, което би могло да се прави с този тип оръжия, които поради това сечение ти позволяват да ги държиш за остриетата. С този тип оръжия не става това. Да, да. Секцията с дълъг меч е огромна. Започваме с секция с полаксове или с полеви дълги оръжия. Това е късния вариант на така наречената датска брадва от 8-10 век. Тя става всъщност, това е комбинация от острие, копие, т.е. брадва или чук, копие и клин отзад. Т.е. максимално ефективно оръжие. Това е сериозно, с тежка дървена дръжка, с обков отстрани по дръжката. Много сериозно оръжие. Прави ужасни неща. Днес са останали доста фехтовални ръкописи, които всеки, който се интересува задълбочено, може да прочете. Германската фехтовална традиция започва с един анонимен документ, известен като манускрипт 1.33. Той датира от периода 1275 година до 1305 година и е най-старият европейски ръкопис на тази тема, открит до момента. Написан е на латински и в него се разглежда изкуството на борба с меч и бъкор, което е малък щит. Сцените са представени от два основни персонажа – свещеник и послушник, където първият получава и въвежда втория в тайните на фехтовалното изкуство. Въпреки че ръкописът се ограничава само с една комбинация – меч и щит, в него са изведени принципите на фехтовалното изкуство като цяло. Нещо изключително интересно. Това е много интересно. Това не са извънземни. Това са костюми от кожа, намазани с мас. И се служили... Ясните костюми. Да, това са костюми от кожа, намазани с мас, които всъщност са били част от тази екипировка за цивилен двубой, който е бил с цел да се разреши някакъв юридически проблем. Тоест, ти се караш с мене, казваш, че аз съм ти откраднал нещо, обличаме ги ти, ако сме селяни, обличаме тези костюми, взимаме тези щитове и разрешаваме въпроса. До смърт отново. До смърт, сега ще видиш. Да, всъщност, когато ти забият това нещо в под диафрагмата, предполагам, че сещаш какво става с медицината от 15 век. Искам да ти покажа един куриозен момент тук. Има двубой между мъж и жена. Тоест, ако се скараш с жена си, трябва да можеш да разрешиш спора последния начин. Мъжът всъщност се поставя в дупка до кръста, в земята изкопана дупка. Така. Какво продължение тук? На жената се дава в един парцал да увие камък, който прилича на боздоган реално, и този камък реално се превръща в нейното оръжие. Ето го. Това е жената, те същите костюми. Ето го камъка, вързан в кърпата. Това е обикновено женската кърпа, която се ползвали. Да. И дървения боздоган. Различни технически приеми, как трябва да се проведе този двубой. Тук пак ли до убийство стигна? Ами сега ще прецениш сам. До прегръщане гледам, че стига. Това как ти изглежда? Ясно, това е начин на сдобряване има тук. Двамата в дупката. Общо взето, нещата не завършват добре. Да. Следващия фундаментален ръкопис за изучаване на средновековна европейска фехтовка е така наречения Добрингер Хаусбух от 1389 година. Това е първият трактат, от който научаваме за великия майстор Йоханес Лихтенауер и неговото фехтовално изкуство, превърнало се в основа на цялата германска фехтовална традиция чак до края на 16 век.
За самият Йоханес Лихтенауер днес е останал много малко информация, която черпим главно от ръкописа и от късни произведения от последователите на неговото учение. Според съвременниците си, Лихтенауер бил голям майстор, който пропътувал през много страни, за да изучава фехтовката. Ученията на Лихтенауер се съхранявали частично в стихове с рима. Това било може би умишлено, за да бъдат трудно разбираеми и да не може всеки да научи тези техники. Други смятат, че римата е била система за мнемонично запаметяване на техниките от тези, които разбират. От Лихтенауеровата система възникнала цялата германска фехтовална школа. Този процес продължил през 16 век. В крайна сметка по това време вече се била затвърдила нормата, според която всеки майстор, който държал на себе си, се представя като последовател на Лихтенауер. Дори когато неговото влияние било незначително или когато някои елементи ясно противоречали на принципите на Лихтенауер. Това е друг майстор, Петър Фалкнер, който е бил капитан на една от най-известните фехтовални гилдии, така наречените Маркс Брюдери, да. Които всъщност са били така много, много популярна организация, сертифицирана от императора. Нали? Те са имали право да дават дипломи и да обучават хора. Да. Имало е съвет. Тоест, трансмисията на изкуството се получава по много строго определени правила, преминава с редица тестове. И на практика след това ти се е дал звание и дет се казва диплома, че ти можеш да се занимаваш и да преподаваш. Да. Дивата муха. Дивата муха. Това бяха рекламите по BTV Action, а вие сте с Дивата муха, нарушителят в басейна на женския отбор по синхронно плуване. Останете с нас! Всъщност по това време бойната подготовка не се ограничава само с едно оръжие, а се изучавали различни техники за борба с дълъг меч, къс меч и бъклър, копие, нож, както и техники за борба без оръжие. Съществували също и техники за борба с или без доспехи, както и за водене на битка от кон. Горе-долу, по същото време се развила италианската школа с не по-малко добри ръкописи и майстори. Продължаваме нататък, където стигаме до работата с месер, който всъщност е обобщение по това време като педагогически инструмент за всички едноръчни оръжия. Да. Месера, както си говорихме, означава нож, имаме гросе месер, ланге месер и крикс месер, което е съответно голям, по-голям и най-голям месер, да. Като крик месер прилича на ужасна катана на много анаболи. Съществуват и още много средновековни ръкописи, от които днес можем да черпим информация не само за това как се биели хората, но и за живота и порядките по това време. На въпроса ни дали би победил средновековен рицар, ако се срещнат в открит двубой, Мира отговори, че чисто технически едва ли би имал какъвто и да било шанс за победа. Обучението на рицарите започва от 12 годишна възраст и те не се занимавали с нищо друго, докато навършат 21. Тогава били посвещавани в рицарство. Ако боецът притежавал специални качества, може да бъде посветен и по-рано. След това той отново продължава да се занимава основно с това – тренировки и лов. И от време на време воювал. Рицарът бил една перфектна машина за убиване. Разбира се, най-важното при изучаване на средновековната фехтовка е практиката. Не може само с четене. Но от друга страна, старите извори са от голяма помощ, когато надлежиш малко повече в изкуството. Защото няма нужда да откриваш колелото, а и тези трактати са писани от хора, които наистина са занимавали денонощно с фехтовка. И са живяли свят, в който умението да боравиш с меч е било от изключителна важност. Да не кажем животоспасяващо. Както виждаш, изключително широка гама технически приеми. От еднотактови действия, в които директно поразяваме противника, през двутактови, чрез контакт в острието и на следващия такт поразяваме противника, на влизане в дистанцията след това, до такива неща с заключване и контрол за извеждане. Да. Изключително широк технически диапазон. На ужасни места. Ужасни неща са имали тогава. Много нецивилизована работа. Абсолютно. Днес един незаточен тренировъчен меч е много скъп.
Цената му започва от 400 лева и може да достигне до няколко хиляди. Зависи колко си запален, като при всяко хоби естествено. А колкото повече един мяч се доближава до истинския, толкова по-добре се изпълняват и техниките с него. Предполагам. Както казахме в предишния епизод на Мухата, оръжията, с които най-често са боравили старите фехтовачи, са къс меч, дълъг меч, копие и умручен щит, наречен бъклър, и различни по вид и форма боздогани. Тренировъчните мечове са или дървени, или метални, незаточени реплики на истински образци. По-напредналите майстори тренират дори с наточни мечове, но това е едно доста опасно занимание. Това е един много, много голям италиански учител. Фьори де Ливери се нарича този майстор. Това е страничка от самия ръкопис. Да. Виж колко безобидно изглежда. Също тук пише постоянно отсечимо главата, еди как си отсечимо ръката, еди как си щупимо ръката. И на практика всъщност имаме едно изключително богато технически и по всякакъв начин и морално, и духовно изкуство, защото всъщност за съжаление не нося книгата, в която има увода, който започва с, ще перефразирам грубо, младия рицарю, уважава и жените, и възрастните хора, учи неща, които само те издигат, нали, като... Кодекси. Абсолютно, да. В смисъл, държ се като културен, възпитан човек, след което след този увод започват техническите приеми да се преподават. И убивай. Зъб със зъб, око за две. При тренировъчните двубой се поставя доста солидна екипировка, защитен шлем, който издържа на всякакви удари, както и протектори за ръцете и предмишниците. Има още нагръдници, протекция за врата и едно тежко нещо, което прилича на балтон 60-те, но се нарича със странното име гамбезон. Въпреки сериозните предпазни мерки, трениращи трябва много да внимават, особено по време на тъй наречените свободни двубои. Защото хем трябва да си искрен в атаката и да нападаш като за последно, хем трябва да внимаваш да не се контузиш или да не нараниш партньора си. Затова с метални оръжия тренират само най-напредните. Някога хората са живели по-близо до природата и са били доста по-силни. И са живели по-малко, разбира се. Но ми се струва, че това цял живот да въртиш меч си е доста голяма хронология. Дори 3 минути е много. На третата минута човек се изпотява жестоко и всичко започва да му тежи, да не говорим за битките, които са траяли с часове. Разбира се, адреналинът си казва думата. Само от звука на дрънчащия метал човек му се изопват нервите. А какво ли било наистина да се изправи срещу някой чичко с голям и много остър меч, който гори от нетърпението и демонстрира качествата на стоманата? Затова си мисля, че на времето хората са били доста по-здрави от нас. И физически, и като психика. Затова може би са били прави древните гърци, които много наблягали на физическите упражнения. Всъщност предполагам, че всички са правили физически упражнения и са били в доста добра форма. Представи си реално, че имаш 100 грама тесто. От тия 100 грама тесто можеш да направиш различни форми хляб, но накрая, в зависимост от формата, ще се получи... Теглото ще бъде същото, нали? Абсолютно. Но в зависимост от формата, ако екстраполираме насам, ще получиш различен характер. А те и тежат еднакво? Не. Това е голяма уловка всъщност. Това е така наречен динамичен характер. Този тежи около 400 грама повече. Сериозно ли? Да, около 400 грама повече. Човек не мога да ти вярвам, че този по-тежък. Не. Съвсем сериозно. Около 1860 грама, около 1470. Значи хората си знаят работата много добре. Изключително. Нали се сещаш, че това е правено без ток? Да. Без ток, абсолютно. Да не говоря за шмирги или фрези и така нататък. В момента, за да ги репродуцираме тези неща, използваме ултрамодерни технологии, които ни позволяват да достигнем това елфическо майсторство. И така с чиста съвест можем да кажем, че се докоснахме из основи в това бойно изкуство, наречено средновековна фехтовка. Тук, както и при всяко друго бойно изкуство, е много важно да забравиш за егото и да посветиш живота си, да се развиваш и да ставаш все по-добър. А майсторството в бойното изкуство те прави майстор и в реалния живот. Както каза Миро, може би най-добрата страна на фехтовалното изкуство е балансирано физическото и ментално развитие, което предлага.
А ние от мухата бихме добавили, че е и много красиво, защото има нещо непоносимо вдъхновяващо, обаятелно и същевременно много плашещо в това да гледаш как един мъж размахва своя меч и посича всичко около себе си. Добре, попаднахме в средновековна битка около светите земи на Сепарева баня. С правилните напътствия на нашите нови приятели дори спечелихме войната. Ето че дивата муха освои още един боен спорт, този път обаче рицарски. Аз съм Олги Начев и отивам да спася красивата ламя от злата мума, а на вас пожелавам лек вече с програмата на BTV Action.